Има ли някой тук с нас? Ако Да. има, да. Видя ли това? Това виж като плаче на бебе се едно. Да. Има всеки такива дет стрелят с съчми. Мястото е изоставено и доста зловещо. Затова решихме да се върнем. Здравейте, приятели! Аз съм Бубо и добре дошли обратно в канала ни. В днешното видео ще отидем отново в бункера. За час-две, понеже не го обиколихме целия в миналия епизод. Този път сме повече хора. Ето го нашия приятел Жорко, който ще участва с нас. Хора! И Криси е нашия камера Здравейте, за този хора. епизод. И днес отново ще влезем да разгледаме бункера. Пробваме с EMF-а, защото предишния път EMF-а поводя много жестоко. Ще го оставим. Този път, между сме с повече техника. Имаме още един EMF детектор. Един ще го оставим някъде, другия ще го използваме в епизода. Приятели, ако не знаете историята, тя е, че именно през 2013 година, като са строили това място, един от работниците е паднал и загинал на място. И затова са спряли да строят този обект. Името на бункера идва от едни тинейджери, които са отишли през 2015 година на мястото и един от тях е казал: бункера, нека да влезнем. Чували са се странни звуци и те си тръгнали и повече не дошли. Също, ако не сте изгледали първия епизод, в него с Марти отидохме да разгледаме и нещо се опита да ни подгони и да ни изплаши. Отидете да го изгледате и след това се върнете на този епизод. В първа част също ви разказах и историята за тинейджерите, които отишли там пак. И един от тях е бил прострелян с газов пистолет в крака. Между другото, хора, както виждате, някой вече е влезнал отново тук след нас, защото има огромна дупка, тази дупка не сме правили ние. И също, както знаете, пак няма да ви кажем къде се намира, понеже ще имаме проблеми. Оставам EMF-а на позицията от миналия епизод. Това да не е куче. Мокна. Всичко мокна, човек. Снимай. Постоянно се чува някакво лаяне на кучели. Не мога да го преценя. Бункера, виждате как е. Този път решихме малко отвън и после ще влезаме директно. Това е бункера. Това... Служи го тук някъде другаде твоя. Служи го някъде другаде. Не знам къде, просто пусти го тук. Както разбрахте, сме с два EMF, по-голяма техника. Това лайп продължава още. Ако искате, дайте да стягаме багажа и да влизаме. Понеже да видим наистина какво се е случило. Понеже отвътре се чуваха някакъв лай на някакво... Бабу, виж от тази камера на идва. Да, точно от главната ни ка. Брат, гледай. Стой го фаним. Бой, червенето! О! Снимай. Точно, пази се. Снимай. Хора, сменяме камерата. Това поудява. Махаме EMF-а и нека да влизаме. А сега, нека да влезнем и да разгледаме този път целия бункер. Айде, влизаме. Дръж раницата. Жорка вече влезе. Дръж и EMF-а, който поудява, между другото. Дръж, ето ще го става. Пази чантичките. Дръж камерата. Давайте навътре. Наистина много неща са променени. Ако искаш да оставим някъде EMF-а. Между другото, на миналото видео не беше така. Само да кажа. Мисля да оставя един EMF.
Тук ли беше? Да. Тук ли виж бе? какво прави. Да, тук предишния път почва да поудява. Добре, откъде ще ми... Отде тук. Дай тук, защото предишния път минавате от там. Айде. Чуй това. Да извадим малкия фенер. Хора, много е напечено. О! Тихо, тихо. О! Тихо. Това беше като плаче на бебе се едно. Да. Приятели, извеждам отново. Не, това беше влака беше. Отново ще извадим нещо GoPro. И ще проверим. Чу се наистина един звук на бебе тук. И искаме да го проверим. Дай. Да видим записа. CMF-а. Айде хора. Брат, Някой да държи камерата. Вижте! поудял. Дано този път да заснемем и да хванем нещо ново и различно от миналия епизод. Между другото, това червено там го нямаше, т.е. го имаше, а в момента го няма. Я извади фенера. Ето и правим сеанс, ако искате. Тук е едната сграда. Бункера. Хора! Удря. Тежко удря. Хора! Дайте тук да го подпра. Дайте тук. Има ли някой тук с нас да удари до оранжевото? Има ли някой тук с нас? Има ли някой тук с нас да удари до оранжевото? До оранжевото. До оранжевото. Да го оставим тук. Видяхте ли го това вътре? Кое? Видя ли го това вътре? Видя ли го това? Я и тук на прозореца да видим там. Тук май не сме идвали в миналия епизод. Това е точно... Това е друго място! Аз не знам, че има друго място. Хора, те са различни стаи! Погледнете тук! Ото! Вижте! Го, сейф. София, коя година? София НРБ. София НРБ. Оставете го! Има ли някой тук с нас? Да. Има? Да! Видя ли това? Видя го, брат. Хора. Чух ли го това с кимтене? Сега някой човек умира. Тихо! Като глъч. Има ли някой тук с нас? Ако този звук, който сте издали, ето там, понеже се чуват много силни звуци, светни до червеното, ако си ти. Ако издал си ти, този звук. човекът, който е паднал, да удари до червено. Да удари до червено. Има ли вече някой тук с нас? Аре да излизаме, да симулираме това нещо и после може пак да се върнем. Човек! Взимай я, това. Добре, да излизаме. Това там, хора. Да разгледаме какво ще има там. Дай пак да излизаме. Добре, дайте да отидем да обобщим нещата и ще се върнем отново. Дръжи камерата. Леле, хора, това беше микрофон. Издаваше звук.
На скърци. Добре, да проверим дали всичко е в нас. И пак гледаме. Това беше адски напрегнато. Ето малко дънски, Хора, това вътре, как направи точно, когато питахме, ти ли беше това, което издаде звука? Не знам дали се чул на микрофона, понеже не сме с най-добрите техники още, но ако искате да си вземем по-добри техники, абонирайте се за канала и дайте по един мощен лайк и по този начин ни покажете, че искате още такива паранормални видеа. И също ми пишете къде друга да отидем, понеже не сме открили нови места и решихме да дойдем още веднъж. И затова дойдохме тук. Сега в момента мълчи човече. Само мълчи и не изкарахме къмера. Стойте. Ева тук е, вау! Пак ли влизаме? Ми влизаме. Така че сега влизаме отново да разгледаме дали ще има нещо ново. Тук е толкова гадно се влиза. Този път сме на друга страна. Добре, елата да отиваме на второто място, което е отзад. Между другото, хора, преди няколко... Тоест, това лято, 2024 лятото, 2 деца са изчезнали и точно в тази част. Чуловото. Чест като... Криси идва. Не, това е от вентилацията. От вентилацията. Тя още ли работи? Не, това не мисля. Добре, да влизам. Да влизам. Къде Криси? Ето го Криси. Дай Криси, дай Криси. Чух човек. Хора. Какво беше това? Все едно нещо изхимтя, хора. Аз на 2 пъти се прибих. Човек! Да има. Ето го е, Бефа. Единия, другия при тебе. Да. Това е при тебе. Дръж това. Добре, да влиза. Добре, дайте. Искате ли да влеземе ние двамата? Аз и ти. Аз ти. И Криси да седи тук и да гледа IMF-а. Оставям си. Оставям цялата техника. Ти пази. Жорко, стои твой IMF тук. Дай тук IMF-а. Добре, ние взимаме този ще го оставим тук. Криси наблюдава и ние влизаме в страна. Криси, записвай с телефона. Добре. Къде вътре? Дай, ето тук се почва тук. Тук няма нищо. Дайте. Тук да го вземем. Ето на хубаво свет. Има ли някой тук с нас? Стой тук. Натам. Чувства. Аз това не го забелязах. Име, виж по-пре. Точно на същото място, което бяхме ние. Добре, да Взимам. Чули го това? Има всеки издаде някакъв звук. Сена като радио. Чули го това? Бум. Ева да видим на там пуши. Добре. Хора, Да? свети много. Какво? Какво? Не чух. Ма снима ли го? Снимай го. Да, тук е моя. Я. Това е от... Не. Не. Дай да отиваме. Добре, не Криси, отиваме. ти записвай, ние отиваме навътре. Бубо, аз снимам в момента. Ти знаеш. Добре. Тук. Точно от предишния път, хора. Добре, какво има тук? Мой бърз. Добър ден. Какво правим сега, приятели? Да влезем последно.
Влизам. И се разделяме. Знае ЕМФ. И ЕМФ е тук. Всичко е тук, добре. Другата чанта тук. Ще спрея. Разделяме се. Аз на къде продължа? Ти си натам, аз съм натам. Там. Да, аз съм с GoPro, ти си с другата ни камера, поне жената ни камера. Вади ЕМФ. И падна батерията. Добре. О, удрено червено, хора! Бубо тук удрено червено. Тук няма нищо. Дайте тук. Бехме го поставили миналия път. В момента сме се разделили, както виждате. Има ли някой тук с нас? Чухте ли го това? Има някакво скърцане бе, Бубо. Тук нищо няма. Ела тук, ела. Жорко, ела тук. Погледнете какво е. Вижте. Вижте какво е. Охейл. Ние, между това не знаехме, че е така на миналия епизод. Какво? ЕМФ да там откачи, обаче повече не може На къде откачи? Не дай по-силно, ако искаш. Бубо, удра. Яко удра. Погледнете. Удари до тук. От другата страна. Добре, аз тук ще снимам. Какво? Кажи. Давай да видим. Давай. Няма нищо. Пусти камерата! Е, тук. Anda, pas anda. Ada terus. Аз спирам. Не стига толкова снимам. Добре, стига толкова вътре. Само внимателно. Има всеки където стрелят с... Да. Има и табели. Ние сме виждали. Има хора са влизали, си ги стреляли, те парализират и кръка един вид и после идват и махат и ти правят проблеми. Аха. Да. Ми добре. Благодарим, че ни казах. Чао. Дайте последно на тук да оставим ЕМФ-а и да видим какво ще се случи, понеже почти ни падат всичките батерии. О, оранжево. Много ми е малко. Оранжево хора. Червено удари, между другото. А на някои места си удари червено. Не. Дай го на някъде на друго. Така хора, ако не знаете, тук що ни обясниха, че тук са били стреляни хора. Доста често. Удра. И са били стреляни. Часа е 5:27. Брат. Не, това е листо. Не. Брат. Виж! Дайте на... Да спираме. Ами, ако искате да спираме. Пък ако ви харесва това видео, може да дойдем отново за трети път, обаче наистина да обиколим наистина цялото, понеже, както виждате, днес не успяхме. Провалихме се. Пишете в коментарите, искате ли трета част на бункера или да ходим на друго място. Пишете в коментарите. Еми добре, аз мисля да приключваме. Да. Да приключим този епизод. Айде. Башката се тръгваме и почва хора да вали. Еми, добре. Това... Тук сме между от 2 часа сме горе. Горе 2 часа. Хайде правим аутрото. Аутро. Чао.